Здравей, България! 6 септември, деня на Съединението, е двоен празник за Пловдив. Освен ден на Съединението, градът отбелязва и своя празник. По този повод, официално днес в Регионалния исторически музей се открива уникална изложба, която показва пътя на града към модерния свят. В нея могат да се видят над 400 експоната, чрез които се проследява модернизацията на града от освобождението на България през 1878 година до втората половина на 20 век. Часове преди официалното откриване ще надникнем в историческите зали заедно с Благой Бекриев. Честит празник! Добро утро! Здравейте от Пловдив и честит празник! Намирам се в сградата, в която преди 136 години се появява лозунгът «Съединението прави силата». Какъв акт е съединението и как европейските сили го определят? Това питам Стефан Шивачев. Здравейте и честит празник! Както и тогава, така и сега, може би най-оригиналното определение за съединението, това е едно добре планирано безумие. Безумие, защото за първи път тогава в Европа, в тогавашния свят, един малък народ дръзва да се опълчи срещу статуквото, в което е въведено от великите сили. Никой до тогава не си е помислил, че някой може да го направи. Но в крайна сметка това добре планирано безумие се оказва, че е най-светлото събитие в новата история на България. И защо този акт успя? Успява за това, защото целият български народ, като се започне от княза, политическата класа, правителството, военните, обикновените хора, всички тези доброволци, които тръгват от цяла Европа в защита на съединението, те са единни. Днес, в деня на съединението, вие показвате над 400 безценни експоната. Каква е изложбата? Тази изложба ни озаглавихме Пловдив по пътя към модерния свят и тя показва едни изключително интересни процеси. В тази зала ние показваме индустриализацията на Пловдив, превръщането на Пловдив в индустриалния център на страната, с това, че тук се създава тютюневата индустрия на България, тук се създава парфюмерийната индустрия, тук се произвеждат прословутите автомобили Булгарино и Булгар Алпин. Това са неща, които пряко се отразяват върху живота на хората. Историята на телефона, така ли можем да наречем тази витрина? Да, разбира се, тук с тези десетина експоната показвам и първия телефон, най-стария, който е съхранен в Пловдив, от края на 19 век, след това телефона с шайба, които много малко хора помнят, и разбира се, до последните мобилни апарати, които в крайна сметка и децата ни вече са свикнали с тях. Насочваме се в другата зала. Тази зала е посветена на местното самоуправление. Тук интересното е, че по закона за местно самоуправление в България след освобождението, всички тези задачи, които ги са свързани с градоустройството, благоустрояването, здравеопазването, учебното дело, всичко това е стоварено на плещите на местното самоуправление. Показваме една много интересна колекция на най-титулувания пловдивски кмет. Това е Божидар Здравков, който е кмет на Пловдив от 1932 до 1939 година. Третата зала? Да, последната ни зала е посветена за общественото развитие. Това е личната колекция на български министър-председател. На второ место това е една колекция, която е свързана с съпругата на Найден Геров, Мария Найден Герова, която е била в основата на благотворителността в Пловдив. Това е нейната официална рокля. Показваме и някои други колекции, които са много интересни. Например, това е мебелировка от дома на Фрик, Рудолф Фрик, основател на бирената фабрика. Интересен и любопитен факт е как е изглеждал и първият хладилник. Да, това е първият хладилник или най-стария запазен хладилник в Пловдив, който е принадлежал на семейството на Христо Геданов. Как е работил той? Как е действал? Този хладилник или по-скоро ледник е действал по много интересен начин. Тогава леда се пази в избените помещения, леда от зимата, и поставяйки леда тук и водата тук, отдолу се черпи студената вода. Поставяйки леда тук в това отделение, то охлажда отдолу всички продукти, които са се намирали в този ледник.
На колко години? Ами, значи, поне на 120 години. Да го открихте? Той е дарение от наследниците на Христо Геданов, които в крайна сметка са притежавали този ледник. Много интересни експонати има тук, които са изложени. На финала, до кога тази изложба ще бъде подредена в Историческия музей? Ние предпочитаме да наричаме постоянна експозиция, т.е. тя ще има постоянен характер. Като разбира се, едно от условията е постоянно ние да обменяме някои от колекциите, защото нашите фондови са много по-богати. Но нашето желание е тя да бъде една постоянна база за децата от пловдивските училища, които да изучават пловдивска история, да познават пловдивската история и да обичат още повече любимия град. Много ви благодаря. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Благо. Да, любопитна изложба с интересни експерименти.